Живот, живот. Така, новото апартаментче взех. Днеска съм извикал брачеда на своя глава. Казал съм му, каквото решиш, това правим. И да видим кой е направил. Айде да видим. Чуката рака вътре ще продължа. Така, майсторе! Здрасти, майсторе! Я да видим какво си направил. Тук съм, майсторе. Я да видим какво си правил. Са, без да ми мрънкаш. Да се разберем, без да ми мрънкаш. Няма, майсторе, ама то на мен ми харесва. Кое ти харесва? Всичко е това, което си направил. Браво, майсторе! Браво, майсторе! Ма всичко е... От болницата ме изписаха преди малко, ама ми харесва. Я да видим какво си... Ще по-често да приемат болницата тогава. Що, майсторе, знаеш? Всичко хубаво стана, да? Болна бях, майсторе, много лошо. Какво ти имаш? Болна бях. Заплет. Не казвам, обаче ми харесва. Много е хубаво, майсторе. Много хубаво. Та страба си ми е оставил, много хубаво, майсторе. Браво, помислил си за мен. Браво, майсторе. Браво, изкъртил си целият апартамент. Браво, майсторе, много е хубаво. Заради си на някакви коли ми успокояваш. Дадаха ми пия. Какво ти дадаха? Не ти дадаха някой ксаракс? Няма да ти кажа какво ми дадаха, обаче гледаш на чорчик. И ти малко гледаш на чорчик. Болна бях, казах. Майко. Така, покажи, майсторе. Доволен съм. Доволен съм, майсторе. Доволен съм. Всичко, което си направил, много съм доволен. Сега кажеш, ще дадиш някой лев? Ще дам. Ще дадиш пари? Ще дам пари. Носиш пари? Не нося. Обаче, майсторе, решил съм, отивам до банката, 50 000 евро тегля и ти ги нося. Сакчето, нали знаеш, както винаги. Ма ти да не са ти измикували всичкото на тебе. Стискаме ли сърцете, майсторе? Ма къде има да ги стиским, бе? Айде, майсторе. Ще ставаме ли връчени за тебе? Ще ставаме, майсторе. Знаех си, че ставаме. като ще имам един карантин връчен. Знаех си. Добре, майсторе. И ти си доволен, и аз съм доволна. Как няма да съм доволен? Как не да съм доволен? Всичко ли ти харесва? Всичко ми харесва. Аз съм ти Покажи. монтирал домофонна система. Браво, майсторе, харесва ми. Тази домофонна система много работи. Това не е чук, това е кисла. Виж ли, вярно ли? Кирка ми се вижда на мен. Кирка? Майко, наистина е нормален. Да, майсторе. Това тук... Коя сула предпочиташ? Малката или голямата? По твое усмотрение, майсторе. По мое усмотрение? Да. Голямата ли да ти дам или малката? Ти коя искаш? Която ти дадеш, майсторе, малката е коя? Добре, майсторе. Виж. Я да видим. Каналите право ли си ги направил? Малката. Много са прави, гледай, виж колко. Право е, майсторе. Право. Доволен съм, майсторе. Доволен съм. Много съм доволен. Да отиваш веднага да те лекуват, аз няма с кой да се скарам. Бягам. Няма с кой да се скарам, айде отива веднага да те оправя. Бягам, майсторе. Чуваш какво ти казвам? Добре, майсторе, отивам. Той не е нормално това твоето. И бъде да докараш. Отивам, майсторе, айде.